Светлана и ви приветствам в моя канал, в който ще ви споделям моята сбъдната мечта и моите преживявания с Thermomix. От вчера вече съм собственик на Thermomix 7. 10 поредни години бях собственик на Thermomix 31, който все още работи безупречно и все още готви здравословно за моето семейство. Но днес бих искала да ви запозная с Thermomix 7. Бих искала да ви споделя отварянето на пакета, да ви запозная с частите на Thermomix 7 и това, което се съдържа пакета. Като майка на 3 деца, работеща, нямам много време да готвя и Thermomix е един от моите най-добри помощници, защото по този начин имам възможност да работя с семейството си. Пък ме книжка, в която не е на български, но съвсем скоро се очаква да бъде преведена на български. Първо място ще извадя пакетът, картонът, в който е варома. Или уредът, който е допълнителен за готвене на пара. Ето, това е. Материалът е изключително висококачествен. В пакета имаме 3 тави, така да се каже, с която приготвяме храната. А именно каната на Thermomix 7 е изключително различна и модерна. Все пак е последна генерация. Уредът е произведен лятото на 2025 година и всичко е много модерно. Вижте колко красива и стилна изглежда. Това е шпатулата, която се използва за Thermomix. Тя е специална. По-късно ще ви покажа защо е толкова специална. Но ето го и нашият уред. Вижте колко добре изглежда и колко модерен изглежда. Това е значение. Но погледнете колко добре изглежда. Вижте, това е Thermomix. Thermomix 7. Все пак Thermomix е уред, който готви изцяло здравословно, който се грижи за нашето семейство да бъде здраво, да спестим време и да се чувстваме щастливи заедно. Сега ще го включа в кабела. Това е Thermomix, скъпи хора. Качество, високо качество. В описанието на видеото ще запиша моят имейл, който има желание и иска да види уреда по-отблизо, да направи една дегустация за него. За самият уред може да се свържи с мен и да му представя начините за получаване на този уред. В следващите видеа ще разгледаме уреда по-отблизо, ще си го настроим. За повече въпроси пишете в коментарите. Очаквам вашите въпроси. До скоро. Аз съм Светлана и нямам търпение да ви представя Thermomix 7.